Здравейте! От доста време не съм правила клипове, за което искам да се извиня. Другото, което е, отново нямам организирана тема за разговор и 100% мисълта ми ще се разпилее на някъде. Но знам за какво искам да говоря и знам какво искам да кажа на хора. Попаднах на доста клипове и на доста статии, в които се говори за полицейско насилие. Полицейското насилие не е онова, което вие си мислите. Полицаите не са там, за да ни нараняват. Полицаите са там, за да ни пазят. Полицаите не застават зад ничие мнение. На тях това има работата. Както примерно на един доставчик му е работата да достави хляба до магазина. Същото. Един полицай никога не би наранил човек просто ей така, защото му е кеф. Един полицай ще нарани човек, ако му се нареди да го направи. Но нека не забравяме другото. Полицаите са хора, точно като нас. Полицаите са хора с семейства, хора с приятели, хора с живот точно като нашия. И на тях не им е приятно да са там. 150 дни, даже вече повече, те седат тихо и кротко. До кога мислите, че ще продължава това? До кога мислите, че полицаите ще седат и ще ни слушат? Повярвайте ми, на един полицай никога не му е до това да отиде там, да застане и да удари някой. Ако го е направил, значи така му е било казано да го направи. Защо говоря толкова смело? Приятеля ми е там. Приятеля ми седи от другата страна на оградата. Седи със синята униформа вече повече от 150 дни. И повярвайте ми, ако си мислите, че на един полицай му е толкова лесно, жестоко сте се излъгали. Един полицай отива там, застава на ничия земя и мълчи. Не казва и гък. Не заради нещо друго, а защото трябва. Не защото му харесва, а защото се налага. Защото той трябва утре да отиде, да си вземе парите и да купи хляб на децата си. Затова той е там. Не защото подкрепя правителството или подкрепя хората, които ограбват България. Не заради това. А защото е човек. Глупаво е, грубо е. Ние сме хора. И сме българи. Не може българин да застава срещу българин. Но се замислете. Това е работа. Работа като всички останали. Вие ако отидете на работа и не послушате с шефа си, знаете ли какво ще последва? Уволнение. Защо тогава си мислите, че полицаите правят нещо сами? Глупаво е. Аз не заставам на ничия страна. Не заставам никъде. Аз седя, както казах преди малко, на ничия земя. Говоря по ничия тема. Просто изразявам собственото си мнение, както съм правила винаги. Била съм на протест. Седяла съм срещу собствения си приятел и съм казвала, че искам оставка. Правила съм го. Но никога не съм казвала, че има полицейско насилие. Защото знам, че няма. Ако един полицай направи нещо, неговите действия или са добре осмислени от някой друг, или се е наложило да го направи. В началото на самите протести имаше жена с разбита глава, с която много се спекулираше за въпросното полицейско насилие.
Ами, мога да ви кажа, че на жената главата не е разбита просто ето така. На жената главата е разбита, защото е бръкнала в полицейския кобур, за да извади пистолет. Ако един човек е свален от полицай на земята, значи е имало причина да се направи. Значи така е трябвало. Не защитавам никого. Защитавам собствената си теза. И ви я защитавам с факти. Факти, които вие може би не знаете, защото това, което виждате вие по телевизията, въобще не е така, както си мислите. Какво си мислите? Че вечерта, когато за пръв път от толкова време оградите пред парламента паднаха, всичко е било тихо и кротко? Ами не. Мога да ви кажа, че не е така. Мога да ви кажа, че са извикани поне 20 полицаи, които в момента не е трябвало да са на работа. Извикани са там, за да седат и да мълчат. Извикани са там и нищо не е свършило хубаво. Мога да ви кажа, че след онази вечер приятеля ми се прибра с премазана ръка. Вечерта в 8 часа на него с бокуджийска кофа му премазват ръката. И той се прибира в районното на следващата сутрин в 8. А казва, че е имало колеги негови, които са били там от обяд. От обяд. Това са повече от 24 часа на площада. И нищо не е било толкова весело, колкото изглежда. И на тях не им е било толкова лесно, колкото си мислите вие. Какво имаме да говорим повече? Как да го кажа? Родната полиция не ни гази, а все още се опитва да ни опази. Да ни опази от самите нас. Защото в цялата си ярост ние понякога не умисляме действията си. И искам да задам един въпрос. И ще съм много доволна, ако повече хора отговорят на него. И въпросът ми е следния. Защо във вторник през деня камъни не са хвърляни по полицаите, когато те вече са били с каски? Защо? Не искаме да нараняваме никого. Искаме мирно и кротко да изразим своето мнение. Нали? За това сме излязли там. Затова сме на площада. Това не са мирни действия. И никога няма да правя. Не защитавам никого. Аз се притеснявам за онова, което се случва, но от една друга гледна точка. Притеснявам се за онова, което се случва, защото се притеснявам за човек, който е там. Казах ви, родната полиция не ни гази, а все още се опитва да ни опази. Не съдете хората, които застават зад нас, под една или по друга форма. Не ги съдете, защото там има хора със семейство. Има хора, които някой ги чака да се приберат вечерта. Някой, който се надява всичко да е окей. И всички да са живи и да са здрави. Извинете за емоционалния край. Не знам даже дали ще чуете какво казах преди това, защото гласът ми падна. И той не падна от нещо друго, а от притеснение. Защото знам, че в момента приятеля ми е много заплащат. Знам, че е умрял от студ. И знам, че най-вероятно е умрял от глад. Защото нямах почивка. Това е. Това е моето мнение. Това е моята теза. И аз я защитих с факти и с аргументи.
Вие преценявате дали ще я приемете или не.